И здравейте хора, това е едно епизодче на Skywars. Не съм снимал от една седмица, днес е 15-ти. Време за Даскал. Днеска ходих на Даскал, беше бати тъпото човек. И искам първо да благодаря на всички тези 11 човека, които са се абонирали за мен. Това е много и много ви благодаря. Да. И аз това не го играя от много време и е малко така леко. Малко така леко. Само да ма... две легендарки, ти базикаш ли се? Много е. Не съм имал две. Мисо. Да, мисо. Сега, ако тук има една легендарка... то поставаш и тук къде има. Но има доста стрелички. Това не. Защото ще си направя едно лъкче. Играя от вчера Skywars. Да, искам пак да благодаря ви на тези 11 човека, които са се абонирали за мен. Какво правиш пъти, бе? Искаш да идеш при мен ли? На гости ли? Ма няма да стане така, кой ти каза така. Този пичага. Заби ми. Ти ще стреляш ли, бе, човек? Да, трябва ми... Ето това ми трябва. Да. Тъй. Този пич, защо седи така? За малко да го убия. Оцели го. Про, бе! Паси протуса. Този, ако го оцела тук, за малко дигам медника. Май не го оцелих аз. Още малко трябва да дигна този медник. Про! Фак, бе! За малко. Там има някакъв. Дигам медника. Не, нататък трябва. Не видях даже. Дали бях близко. Този няма го оцеля от тук, ама никога. Просто. Обаче нещо ме шубе, ако тръгна на тук. Ако тръгна на тук. Дали ще падна леко. Чакай, не падай да я казах, ако тръгна, дали ще падна. Не е задължително да падаш! Фак! Костан! Мале, хора, как се опаших. Да, малък шейд, Шейд, бе. Добре, бе, тази вода не ми трябва много тук. Защото съм накосан. Тук само някой да ме удари леко. Така леко да ме удари. Направо падам и направо не знам какво ще стане. Да набием. Благодаря на тези 11 човека, които са се абонирали за мен. 11 човека, това е супер много. Благодаря. Да видим сега. Бутушките ще ми дойдат добре, каската горе-долу. Така. Блокчета, нещо нямаш ли ти? Няма, добре. Няма нищо. Какво се прави? Тук работите са обрани. Опа, ти пичак, купеща.
Я слези. За малко. Опа, трябва да дигна щемерника. Оцелих го, май. Не бе, защо си махна? Ако ме види, дали ще почне да ме цели? Не, мисля, че не ме вижда, но нямам никакви блокове. Това куче тъпо няма да спре да лая. Цак, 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 цак. Знай да си, нямам блокове, защо така, бе? Ако има поне някой обрадва. Ще събирам дърво. Искам да бия тази игра. Фак. Фак, е. Дали ще ми стигнеш ти? Дали ще ми стигнеш ти? Дърво. Ти. Всеки е пуснал вода на... Всякъде хората пускат водата. Опа, този е идвал тук. Аз имам 2 легендарки обаче. Този мисля, че беше тук за последно. Фак. Добре. Уау. Мри! Падо. Айде, вода. Фак, кой ме цели? Да, как ще ме виждат? Само ми чудо. Някой идва ли насам? Не мога. И да видя, да чуя. Стига, куче ми, тъпо. Ако скача тук. Супер. Опа. Добре, изядох един лек. Ти, ко седиш тук? Кажи ми. О, про. Този изяде ябълка. Обаче, чух го. Айде, качвай се, бе. Ето го този там. Мари, бе. Про. Аз съм просто про. О, да. Падай, бе! Падна ли? О, не е паднал още. Добре, ще рискувам. И ще ида да го посета. Айде, спирам ти водата, защото те уважавам като човек. Падай, бе. О, това го спирам. Уважавам те много и ти спрях водата. Той да не е на... О, то, къде ми стреля? Ха-ха, мари си там, куче. Куче. О. Спирай, бе, вода, както не е сама вече. Спирай. Кот течеш. Да, хода. О, фак. Айде, бе. Нищо. Добре, убих доста хора. Така, аз. Тук чест май трябваше да има. Аз отивам на нови посоки. Така. Мамбо джумбо. О, гащички. О, мъгъле, точно гащи. Добре, къде са другите хора? Ето го. Яш лега. Мреш. Този як заради това изядох лега. Вижте го. Диамантен. Ко бих ли? Про съм. Просто съм такова про. Бати, просто съм хора. Да, това е победа. Yes. Мерси много хора, че ме гледахте. Който е гледал. И пак ще кажа благодаря. Благодаря на тези 11 човека, които се абонирали за мен. И може някой да ми гледа профилите така.
И това хора беше от мен. Аз бях аз. Аз и бях аз. И този не го познавам. Да, хора, малко ми забила. И довиждане. Чао, хора. И бихме! Да.